Допълнителни количества от ваксината на Pfizer ще получим в следващите 3 месеца. Над 1 милион дози ще дойдат през Европейския механизъм за солидарност. По света и у нас започва. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В петък, 2 април, аз съм Даниил Михайлов. Последни часове от предизборната кампания. Утре е ден за размисъл преди вота в неделя. Каква е подготовката на районните и секционните избирателни комисии? Всички близо 9400 машини за гласуване тръгнаха към секциите под строга охрана и до утре трябва да са разпределени. В Стара Загора военнослужащи изградиха палатков лагер за членовете на секционните избирателни комисии от областта. А видеонаблюдение на вота в неделя няма да има. Следва от днешно решение на ВАС. А изборите в неделя ще бъдат необичайни и ще са първите в страната ни в условията на пандемия. Дистанция, дисциплина и дезинфекция са трите думи, които не трябва да забравяме, докато упражняваме правото си на глас. Каква е готовността в репортажа на Зоя Велинова? Три районни комисии в столицата ще приемат изборните книжа. Две от тях ще бъдат в арена Армеец, а една в зала Фестивална. Според председателите им създадена е организация така, че да има достатъчно разстояние между членовете на комисии, които предават документите, като са осигурени и необходимите дезинфектанти, маски, дори и антиковид костюми за тези, които поискат. На входа на зала Арена Армеец всички членове на секционните избирателни комисии ще бъдат посрещнати от технически сътрудници. Всеки един от тях ще получи това нещо на връзка, което е личен дезинфектант, номера на поредност на влизане в залата и талоните съответно за безалкохолно, вода, чай, сандвичи, след което ще преминат през тунел за дезинфекция, преди да влязат в залата. Считам, че едно пазаруване в магазина не е по-безопасно, отколкото човек да дойде да гласува или да участва в секционна комисия и да си изпълни, така да се каже, общественото задължение. Всички мерки за обезопасяване на този процес са взети и хората не бива да се притесняват от това. За да се избегне струпването на хора при предаването на документите, на някои места в страната прибегнаха до специфични мерки. В Стара Загора военнослужащи изградиха палатков лагер за 1500 членове на секционните избирателни комисии от областта. Тези палатки са с оглед това да можем да приберем хората, да не чакат навън. Защото знаете, че помещенията в библиотеката, залите, в които те ще влизат, не са чак толкова големи, че да може толкова много хора да влязат. А в Русе, членове на мобилни секционни комисии за гласуване в COVID-отделения и в домове на болни поискаха възнаграждението им да се увеличи с 50 лева. В предаването още от деня председателят на ЦИК Александър Андреев коментира, че такива предложения не са били получени на време в ЦИК, за да могат да реагират оттам. Вече е много трудно в този етап да бъдат увеличени, защото в крайна сметка трябва да се прецени дали в предвидената разходи, които са в план сметката, има достатъчно средства, за да могат да бъдат отпуснати. Прекалено близко сме до изборите. Според премиера, ако изборите бяха насрочени от президента с една седмица по-нататък, щеше да се гласува в много по-спокойна обстановка. Виждате, пика на вълната вече е надолу. Вакцинираните стават повече от заразените. Оздравелите стигат броя на заразените. Щеше да е много по-спокойно. Нямаше да се налага в такава екстремна ситуация да подготвяме и машинното гласуване, да подготвяме и всички мерки. На този етап няма недостиг на членове на секционни комисии за гласуване в COVID-отделения и в домове на болни хора, тъй като са се появили доброволци, съобщиха от ЦИК.
Няма да има видеонаблюдение на изборите на 4 април. Върховният административен съд остави без разглеждане искането да има такова в края на изборния ден. По-рано днес съдът не даде ход на делото по обжалваното от ЦИК решение, което разреши видеонаблюдението по време на обработването на бюлетините и го отложи за 14 април. Един от участниците в изборите и прокуратурата обаче настояха за вота в неделя да важи решението на първата инстанция и да има видеонаблюдение. Според ЦИК и Комисията за защита на лични данни, решението оставя българските граждани без право на защита на личните данни. Защитникът на видеонаблюдението смята, че заснемането ще става след приключване на изборния ден и правата на гражданите не са застрашени. Днешното съдебно решение може да се обжалва пред 5-членен състав. И последните нагласи, ако изборите бяха днес в парламента, вероятно щяха да влязат 7 партии и коалиции. Това показва проучване на Gallup International. То е направено в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. Според данните до урните в неделя ще стигнат между 2,6 и 2,9 милиона души. А цялото изследване е на нашия сайт bntnews.bg. Коалицията ГЕРБ-СДС може да получи 28,2% подкрепа, БСП за България 20,8% според данните на Gallup International. Прогнозните резултати на Има такъв народ и ДПС са много близки. 12,9% за формацията на Слави Трифонов и 12,7% за ДПС. Още три партии имат шанс да влязат в парламента според проучването. Коалицията Демократична България е вероятно да получи 6,1%, Изправи се мутри вън 5,2%, а ВМРО 4,4%. И заради коронавируса, респективно, очакваните проблеми на тема активност, а и предвидимостта е ниска заради общата изнервена обстановка в страната, поне от протестите на сам лятото, която ни кара да мислим, че до последния ден, до последните часове, ще има динамика, а най-любопитното явно е, че и след изборния ден се очаква динамика на тема броене и може би напрежение. Според проучването, под 4%-ната бариера остават Патриотичната коалиция Воля на ФСБ с 3%, Партия Възраждане с 1,6%, АБВ с 1,4%, Републиканци за България с 1,3%, Атака с 0,6%. Проучването е направено в периода 24-31 март сред 1013 пълнолетни българи по метода лице в лице по поръчка на Българското национално радио. И по темата COVID, европейска солидарност в борбата с коронавируса, 5 държави от общността, сред които и България, ще получат предсрочно 2,8 милиона дози от ваксината на Pfizer. 19 държави се съгласиха да получат полагащите им се ваксини по-късно тази година, за да помогнат на тези, които имат недостиг. Така през следващите 3 месеца у нас ще дойдат над 1 милион 151 хиляди допълнителни дози. От пропорционалното разпределение до юни ни се полагат над 108 хиляди дози. Общото количество, което ще получим в този период, е близо 1 милион 260 хиляди ваксини. За сметка на по-големите доставки сега, през последните 3 месеца на годината в страната ще идват по-малко ваксини на Pfizer. Общо за България са договорени близо 5,4 милиона дози от препарата. Европейската комисия договори ускорена доставка на 10 милиона дози от ваксината на Pfizer BioNTech през второто тримесечие на годината. Австрия, Чехия и Словения отхвърлиха предложението те да бъдат разпределени по нов начин. И занапред количествата ще се раздават в зависимост от населението на всяка страна. 19 държави решиха до юни да получават по-малко от ваксината на Pfizer, а количествата да се пренасочат към 5 държави, в които има недостиг. Сред тях е и България. Благодаря на Европейската комисия, на Урсула фон дер Лайен за всичко, което направи, включително и за ваксините днеска. Държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една или друга държава, за да има солидарност и всички юни месец да минем 55% от ваксинации. Допълнителните количества ще ускорят имунизацията срещу коронавирус у нас. Имайки 1 милион до края на следващия месец април, след това 1,5 милиона до май и 2 милиона вакцинирани вече до края на юни, може да кажем, че ние ще имаме наистина един така натрупан колективен имунитет. Възможно е да бъдат пренаредени приоритетните групи във вакцинационния план.
Надявам се, че това ще бъде направено като корекция. Да започваме първо с хората, които са примерно над 75 годишна възраст, след това от 70 до 85 годишна възраст, от 65 до 70 годишна възраст. Така че след като има вече достатъчно много дози, те ще бъдат разпределени пропорционално както към общо практикуващите лекари, така и към вакцинационните пунктове. Балтов обясни, че изборът на ваксина може да стане възможен още следващата седмица. И още за ваксините, Нидерландия спира вакцинацията с AstraZeneca на хора под 60 години. В страната има 5 случая на образуване на кръвни съсираци след имунизация, единият от които е смъртен. Deutsche Welle съобщава, че в Германия институтът Robert Koch препоръчва вакцинираните с AstraZeneca, които са под 60 години, да получат втора доза с някой от РНК ваксините 12 седмици след първата инжекция. У нас важно за шофьорите. Пуснаха за движение 6-километровия ремонтиран участък на автомагистрала Тракия край Чирпан. Той е част от общо 17-километровата отсечка, която се обновява в момента. Ремонтните дейности продължават в следващия участък, който ще е затворен до 19 април. Подробностите сега от Русица Колева. Добър вечер! Добър вечер. От новоремонтирания участък на магистралата виждате тук трафикът вече е нормален за този час. Очаква се утре движението да е по-интензивно заради уикенда и започващата ученическа ваканция. Пътуващите обаче трябва да имат предвид, че от днес е отворено движението по тази 6-километрова отсечка между връзката с магистрала Марица и пътен възел Чирпан. Работи се по следващия 10-километров участък до пътен възел Чирпан-Исток. За него има въведен обходен маршрут. Автомобилите заобикалят по третокласното трасе на околовръстния път на Чирпан и по пътя Чирпан-Стара Загора, след което се качват отново на магистралата. Вижте повече. Скоростта в този участък дълго време беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Ремонтът започна в началото на февруари. Сега платното е напълно обновено, с подобрено отводняване и асфалтова настилка, която може да издържи натоварване 12 тона. Всеки един асфалтов пласт е с полимер модифициран битум, което води до по-голямата му устойчивост на температурни деформации, за да не може да се получават коловози. И по средата между конструкцията от асфалтови пластове има геомрежа, която да разпредели напреженията равномерно между всяка една от лентите. Минахме. Много е хубаво. Наистина много хубаво е станало. За 3 часа се стига сигурно до Бургас. Без тия отбивания на движението и с това ограничение 90 км. За гарантиране сигурността на водачите в ремонтираните участъци се поставят нови стабилни мантинели и звукова маркировка. От днес Сирийският манастир отново е достъпен за туристи и поклонници. След близо 3 месеца тази сутрин беше отворен за движение единственият път, водещ към светата обител. Той беше затворен за превозни средства, след като в началото на годината огромна скала падна на платното в района на голямото срутище на 3 км преди манастира. Укрепването му продължава, докато то завърши в участъка ще се минава под допълнително изградено пътно платно. Движението е еднопосочно и се регулира от светофарна уредба, поставени със знаци, които казват на шофьорите откъде да минават. И отново за вота в неделя. Как ще гласуват българите в чужбина? 465 са секциите зад граница. 85 710 българи са заявили онлайн желанието си да гласуват, още над 2080 с подадени хартиени заявления. Най-много са желаещите да гласуват в Турция. Въпреки това, секциите там са 35. Ще включим на живо от Истанбул Александър Марков, а ситуацията в Мадрид ще обобщи след малко от Светелина Йорданова. Първо към Сашо. Добър вечер. При толкова желаещи само 35 секции ще има ли опашки и как се организират хората да гласуват? Добър вечер. Около 350 000 български изселници в Турция имат право на глас, сочат данните на изселническите ни организации. Тук от 35 секции разкрити в Турция, 8 са в Бурса, 7 са в Истанбул, останалите са в Анкара, Измир, Чорлу, Текирда, останалите се разпределят в още 10 населени места. Опашки от неуспели хора да гласуват до края на изборния ден заради ограничения брой секции и заради мерките срещу коронавируса очакват от изселническите организации. 50 от 81 турски провинции са червени заради високата заболеваемост. Тази вечер в цялата страна влиза в сила в 21 часа комендантски час, който ще остане активен
отворен до 5 часа сутринта в понеделник, което означава, че през събота и неделя турските граждани няма да могат да напускат домовете си, с изключение на силите за сигурност, журналистите и чужденците. Българските изселници ще могат да гласуват и да отидат до изборните секции, след като представят български документ за самоличност. Тази година, за разлика от изборите през 2016 и 2017, те ще могат да гласуват с предварително попълнени декларации, ако не фигурират в избирателните списъци. Това е улеснение, след като преди няколко години попълването на декларациите собственоръчно в избирателните секции доста ги затрудни. Не е ясно колко и дали въобще ще има автобуси към България с хора, които ще пожелават да гласуват там, а не в Турция, заради изискването да бъде представен отрицателен PCR тест на границата. И селническите организации в Бурса и в Истанбул заявиха, че те не организират такива пътувания и ако ги има, то те ще се осъществяват по редовните автобусни линии. Специалният ни пратеник Александър Марков за организацията в Истанбул. Благодаря. Българите в Испания ще гласуват на фона на строги мерки срещу COVID-19, въведени заради великденските празници за католическия свят и третата вълна на зараза в Европа. Кризата, предизвикана от пандемията, преобърна живота на много от сънародниците ни, живеещи там. Как? Сега ще разберем от специалните ни пратеници в Мадрид, Цветелина Йорданова и Станислав Ангелов. Добър вечер от площад Пуерта дел Сол в сърцето на Мадрид. То е далеч от оживлението, характерно за това място по време на страстната седмица преди пандемията. Но сега Испания е скована от строги мерки срещу разпространението на заразата, с цел да се предотврати нова вълна на коронавируса, който отне живота на над 75 000 испанци през последната година. Новото затваряне по празниците попари надеждите на туристическия бранш за съживяване по Великден. Как кризата се отрази на българите, работещи в туризма в Испания. Вижте в репортажа, който заснехме с оператора Станислав Ангелов. Десислава Иванова живее в Мадрид от 20 години. През повечето от тях работи в туризма, но последната прекарва у дома. Миналия март 5-звездният хотел, на който е служител, затваря заради мерките срещу заразата. Остава без работа. Първоначално си мисли, че е за дни, но така минава година. Държавата поема 70% от заплатата на всеки, но не сме уволнени, не сме на борсата. Просто запазваш си мястото. Надявала се, че ще се върне на работа за Великден, но преди празниците е уведомена, че хотелът пак няма да отвори. През цялата година са ни пращали постоянно имейли, през месец-два горе-долу, с тенденция за отваряне, за подготовка и винаги е... Ще изчакаме още малко и ето, че мина цяла година и все още не сме отворили. В Барселона също има много българи, мнозина от тях заети в туризма. Леда Трифонова казва, че може би 90% от познатите са изгубили работата си. Част от тях успяха да получат помощи, но други не. Много се върнаха в България, други смениха мястото на резиденция извън Барселона към някой по-малък град или населено място, тъй като там наймите са по-евтини. Сферата на туризма се усеща най-много, тъй като Испания и конкретно Барселона е туристически град и абсолютно изчезнаха туристите, стана като град-призрак. Съдбата на сънародниците ни остава свързана с родината и ми се готвят да гласуват в неделя. Очевидно е и е ясно, че трябва да гласуваме, за да искаме едно по-добро бъдеще за страната ни. И Десислава и Леда очакват отпускането на мерките, идването на туристите и завръщането към предишния ритъм на живот с работа и пътувания. Всичко около изборите, първи резултати от гласуването, както и реакции на лидери и партии, може да следите и в ефира ни, и на сайта ни bntnews.bg. Как ще преминат редовните парламентарни избори в необичайното време на пандемия? Отговорът на този въпрос ще търси Българската национална телевизия с ексклузивните си предавания на 4 април. За тези продукции БНТ изгради специално високотехнологично студио с 101 квадратни метра видеостени и 14 камери. Новосъздаден за БНТ софтуер визуализира избори. Ще проследим събитията от 52 точки в страната и чужбина. Бойко Василев, Добрина Чешмеджиева и Аделина Радева ще водят избори 2021.
Любопитна случка от Русия. Местни лекари направиха животоспасяваща операция по време на пожар. Този подвиг в мирно време извърши екип от 8 хирурзи и медицински сестри. Пожарът на покрива пламнал по време на операцията за поставяне на сърдечен байпас. Отначало медиците взели съобщението за закъсняла първоаприлска шега. Повярвали, когато чули сирени, но нямало как да спрат операцията. Екипът се справил за 2. Вместо за обичайните 4 до 5 часа, лекарите ще бъдат наградени, но най-голямата награда за тях е спасеният живот на пациента. Наука на ръка разстояние. Интерактивен център в малтийската столица Валета позволява на децата да учат като експериментират. За всяка наука си има зала, а презентатори повеждат посетителите по пътя на знанието. Тази вдъхновяваща история ще ви разкажат Милена Кирова и операторът Станислав Ангелов тази събота в предаването Европейци. Въпроси и обяснението им за деца, ученици, студенти и възрастни. Всичко това е събрано на едно място в научния център в Валета. Обичам много неща тук. Нямам любимо. Най-много харесвам пианото. Първо две бързи стъпки, след това две по-бавни. Тук всеки може да бъде композитор на своя собствена мелодия. А науката в Малта е много по-разбираема, защото можеш да я докоснеш, можеш да експериментираш, можеш да си обясниш. Доскоро необяснимото. Имаме всякакви експонати и те не са просто артефакти, затворени зад стъклени витрини, които не могат да се пипат. А можеш да им се насладиш само с очи. Тук си насърчен да играеш с експонатите. И всичко е възможно, защото Европа инвестира в Малта, а Малта в икономика на знанието. Останете с последното предаване. Гласовете на България. Водещ е Спас Кьосев. Хубава вечер от нас. Довиждане.